Това бе първият ни от редицата, надяваме се 12 плогинга. Опитахме се леко да потичаме, да съберем боклуците, които сме оставили през лятото. Пообщувахме с природата. Това е нещо, което не може да се опише с думи. Беше ни много приятно. Видяхме красотите, или поне малка част от тях, в природен парк Златни пясъци. Посвършихме малко работа, заредихме се с енергия за утрешният ден. Това е част, разбира се, от социалният ангажимент, който има Куп Корпорация към общността, към природата. Радваме се, че бяхме част от това събитие. Завърши първият плогинг, част от социалната програма на Куп Корпорация. Надяваме се следващият път да намерим още по-малко боклуци и да се заредим с още повече енергия.